В това видео ще ви обясня коя кука според мен е най-добра, е най-използваната и с каква кука е най-добре да започнете, ако сте начинаещи. Така, ето тук имаме кука от 0,60 до 6,5 мм. Така, някои хора решават да си купят 3,5 или 3. Тези куки се използват за по-тънка прежда. С нея е доста по-трудно да се плете, така че не мисля, че е добре с тях да се започва. Някои решават, че ще правят проекти с дебела прежда. Съответно, голяма кука. Отново не. По-сложно е да се плете с по-дебела прежда, защото се учиме. Тези тънките не мисля, че трябва да ги коментираме. Буквално колко е тънка. На мен дори ми е сложно да плета с тях. Аз нямам и толкова тънка прежда, де. Затова аз бих казала, че е най-добре да се започне с 4,5. Понеже с нея можем да плетеме с прежда, която е предназначена за 4 мм, за 4,5 и за 5. Според мен тази е най-практичната. Чао!